Колко билета купи за матч с Марибор? 9 билета, 9 приятелчета. Ще дойдем да видим, надявам се, най-накрая на хубава европейска победа. Какъв резултат очакваш? Без проблем, 2-0. Пълен стадион? Препълнен стадион, така както се иска от всички левскари и както вече трябва да станат нещата. Левски го очаква дълъг сезон. Какви са твоите очаквания като фен? Значи като фен очаквам да станем шампиони най-накрая. Пожелавам си същи купата на България, но реалността е малко различна. Все си мисля, че нямаме изграден отбор, но времето е пред нас. Колко билета купи за кои сектори? 2 за А и 6 за Б. Какво очакваш този матч? Естествено очаквам да победиме. Защото последните матчове, когато завършваме 0-0 като гости, винаги се класираме напред в еврото. И ти се надявам този път пак да се случи също. Всичко личи, че стадионът ще бъде пълен. Надяваш ли се? Абсолютно. Защото това може да не се да не бъде лош пророк, но може и да отпаднем и това може да ни бъде и последния матч. Затова трябва да се напълни до дупка. Предстои дълъг сезон, какво очакваш в него от Левски? Очаквам да се представим достойно, се борим за шампионската титла, макар че ще бъде доста трудно с Лудогорец и с хибрида ЦСКА. Но се надявам да се класираме поне пак за евротурнирите.